Ако искате да разберете как да спрете сладкото, останете с това видео. Ей, здравейте YouTube и добре дошли в новото видео. Както сте видели от заглавието, ще си говорим как да спрем сладкото, като това видео ще бъде насочено чисто към 3 практически съвета, които ще ви дам, за да може още утре да спрете със сладкото. Откъде дойде идеята за това видео? Ами, като цяло е доста лесно, понеже доста хора обичат сладко. А и напоследък се стремя да отговарям на колкото се може повече въпроси в Instagram, като пускам тези сторита, на които вие задавате своите въпроси. Така че тук някъде на екрана ще посоча моят Instagram, след от вас, които не ме следват, да ме последват. И когато правя такива отговори на вашите въпроси, да вземат участие. Като доста често срещах този въпрос, как да спра сладкото, и реших вместо да го отговарям там, да направя едно кратко видео с няколко практически съвета, които може да приложите още утре. Без да се бавим, започваме по темата. Първият съвет, който искам да ви дам, е доста лесен, наистина не е нещо, кое знае колко магическо, но работи като магия. Просто не си купувайте неща, които не смятате да ядете. Наистина звучи, може би, прекалено лесно и логично, давен, много ясно, но много хора го правят. В смисъл, тук мога да разкажа накратко една моя лична история, понеже, пак казвам, това са практически съвети, които съм приложил със себе си и с мои клиенти, за които и работят. 2017 година, когато се готвих за състезанието, една от любимите ми храни на мен и на много хора, като цяло, е фасточеното масло. Същевременно доста хора го използват и за набавяне на своите мазнини за деня. И общо взето си хапвах, преди да започна подготовката за състезанието, фасточено масло всеки ден, да кажем 30 грама към нещо, например, към овесни ядки или нещо си. Но колкото повече напредвах с подготовката за състезанието, толкова по-трудно ми беше да спра само с една лъжица. И общо взето тогава, понеже ми преди подготовката за състезанието 2017 година, 2016 година се бях готвил за фотосесия. И още тогава го забелязах този проблем, лично мой, към фасточеното масло, че не мога да му устоя общо взето, особено в един по-късен етап. И тогава изобщо спрях тогава се опитвах, в смисъл беше ми много трудно, буквално 2016 година се опитвах да се го вмъкна в моят режим. Хафах се по-малко, колкото трябва, но постоянно го мислих. Аз излизам навън, мисля буквално за него или такива храни общо взето, което да ги наречем trigger food, които биха ни задействали буквално и ги мислите постоянно. Един от най-големият минус, който можем да изпитаме, когато сме по време на диета, е да сме гладни, да мислим постоянно за храна. Така че със сигурност това е много неприятно да се случи и трябва да направим всичко възможно да го избегнем. Като 2017 година, както споменах, вместо да се опитвам да вмъквам фасточеното масло до последно в режима ми, просто да кажем, ако свалях 4 месеца за подготовка за състезанието, първите 2 месеца използвах фасточено масло, останалите 2 месеца изобщо не си купувах фасточено масло, понеже знаех, че няма да спра с една лъжица общо взето. Като допълнение към този съвет е просто да, ако искаме да откажем каквато и да е храна, която ни се яде, общо взето трябва да я изгладуваме, така да се каже. Тоест, например, фасточено масло не съм ял доста време. Знам за себе си, че може би ако започна да се храня с тази храна и в момента съм в период на сваляне, тя ще се окаже отново този ефект, особено за напред в периода на сваляне. Но когато не съм я представил към своят начин на хранене от доста време, аз буквално не ме изкушава, така да се каже, вече не я мисля. И според мен хората, които вече имат някакъв опит със сваляне и знаят за себе си кои са тези храни, то могат, буквално тук става въпрос по-скоро за такива храни, които ни карат да преяждаме с тях. Не в частно сладкото, но при много хора сладкото е проблема. Същите тези хора, които задават този въпрос, според мен допускат точно тази грешка. А именно, купуват си сладко и го държат вкъщи в някой шкаф, да кажем. И да кажем, постоянно го мислят, опитват се да хапват по-малко от него. Най-малко на психическа основа си мислят, че аз не мога без сладко, което изобщо не е така.
и наистина си правят самото спиране и отказване на сладко много трудно. Според мен, човек, който иска да спре сладкото, по-добрият съвет би бил да го спре изцяло и, както казах по-рано, да го изгладува, а не да си го представя, да introduce ми е думата общо взето, а не да се опитва да яде малко от това сладко всеки ден. Ако може да се спре, добре, но този филм съм го гледал на живо, реално, и знам, че в един момент, докато се усети, че буркана е свършил, да кажем, с въстъчното масло. Така че това ще бъде съвет едно. Не си взимайте сладко в случая, защото това е основната тема на това видео, ако искате да го спрете. Или общо взето не си купувайте храни, които знаете, че може да приядете с тях. Като тук наистина мога да допълня само като завършек на това е, че тези храни в различен етап, особено при хора, които свалят, могат да бъдат всякакви. Така че имайте го предвид. Просто не се заобикаляйте с храни, които знаете, че може много лесно да приядете с тях. Преди да ви спомена за вторият практически съвет, който ще ви дам, смятам, че е редно всъщност да уточним какво визирам тук под сладко. Или по-скоро ще се опитам да си представя какво хората, които задават този въпрос, имат предвид. Това аз го разбирам като високо преработени храни, които са обикновено сладки на вкус, съдържат в себе си доста въглехидрати и мазнини. Така че след като описахме според мен какво имат предвид хората, когато говорят за сладко, нека да преминем към вторият практически съвет, а той е именно подсилете своето защо. Като тук отново приемам, че човека, който задава въпроса как да спра сладкото, е човек, който иска да отслабне и да кажем сладкото му е като враг номер едно, който го възпрепятства да постигне своите цели. Така че според мен човека, който подсили своето защо да яде по-здравословно и да се храня с цели непреработени храни, да се набавя нужното количество протеини и така нататък, и също да се подсилва своето защо да не яде тези храни. Така че тук според мен в едната посока защо да се храним по друг начин, да не ядем сладко или да, например, да заменим сладкото, защото да кажем плодовете са сладко, но не са преработени, те са от природа и са супер. Има тропически племена, които... Това тук е малко друга тема, защото се сещам за захарта, че според мен... А според много хора ще си помислят в момента, когато говорим за сладко, че захарта като цяло е вредна и за какво естествено логично да се спре, което не е точно така. Има много тропически племена, които до 90% от тяхната всекидневна диета е базирана на плодовете и всъщност плодовете са супер. И такива храни като плодове, млечни продукти и така нататък, ако нямате някаква непоносимост към тях, е напълно окей да ги консумирате. Всъщност плодовете са една от храните, които човечеството консумира от най-голям период от време. Малка скоба отново. Когато говорим за да посилим своето защо да се храним по-добре, според мен ето може да замените сладкото от преработени храни, които споменах малко по-рано, с сладки плодове. И двете имат калории и да, със сигурност, когато калориите са уеднаквени и от двете може да покачите, но да го наречем така, да не гледаме на храните като лоши и добри, а като храни богати на хранителни вещества и храни бедни на хранителни вещества. Тоест, да кажем, това сладко, което е от силно преработени храни, са така наречените празни калории, докато това сладко, да кажем плод, в себе си има витамини, минерали, фибри и така нататък. Така че със сигурност може да направим по-добри избори. Това е за защо да се храним по-добре. Като подсилим своето защо, т.е. като се запознаем с малко по-подробно с храните, коя какво съдържа, защо това е добро за нашето здраве, защо не е добро, това ще ни помогне според мен да се откажем. И лично това го използвам доста върху себе си и върху мои клиенти и общо взето хора, които имат трудност да спрат някаква храна. Да кажем, сещам се за дюнерите, например, дюнери като цяло или някаква такава храна. Не мога без нея, някой като кажем, и не е така, можем без нея. Въпросът е, че този човек си е изградил една история, една романтична картина относно хапването на дюнери, която му позволява да иска да го прави. Например, да се замислят как ги правят тези дюнери, какви продукти използват. Просто да се, или в случая дори да не е дюнера, да кажем дадената преработена вафла, кой знае какви неща ги правят тези продукти. Така че като се замислиш и да кажем, ако тръгнем дори до някакви дълбоки размисли, че, например, хората, които
изготвят храните, вероятно го правят без желание. Просто реално според мен, то когато човек и нали, докато това се случва, ти имаш време да помислиш, а когато се забавиш с вземането на решение, повече сме склонни да не го направим. Така че ако се замислиш, преди да се вземеш тази вафла, за какво да я взимам, това са едни, да кажем, 300 калории, за тези 300 калории мога да изям еди каква си храна. Тая храна ще е добра за мен, ще ми даде витамини, минерали, фибри, например. И общо взето на човек, който иска да спре сладкото, ако направи една такава, да го наречем 10 секундна пауза, в която да осмисли дали се заслужава да закупи, да консумира тази храна, той според мен ще се разобеди до голяма степен, ако направи тази пауза. Тук ще спомена на моя приятел Никола Томов нещо, което бях чул от него, е, че едно от нещата, за които не правя компромис, е моето здраве и какво консумирам. Така че, наистина, това е според мен супер съвет, затова го споделям с вас, да го прилагате. Не правете компромис с храните, които консумирате, защото оказват влияние на нашето здраве. Да преминем към съвет номер 3. Съвет номер 3 се състои в това да намалим стреса в ежедневието си. Естествено, това до една степен ще е възможно за някой, за друг не чак толкова, но ако сте гледали моето видео, което се нарича два пъти по-добри резултати, ще сложа, мисля, че тук горе на картите ще сложа линк към него, което става въпрос за стреса, че наистина ако регулираме своите нива на стрес, може да имаме два пъти по-добри резултати. Като стреса сам по себе си не е лош, той предизвиква различни адаптации от тялото. Но хронично завишените нива на стреса са проблемните. Така че със сигурност, ако имате някакви размисли, някакви проблеми, които отлагате да решите, направете го, решете ги. По този начин няма да използвате своята воля осъзнато да се борите с това. Също така тази умора от постоянното вземане на решения ни изтощава, изчерпва нашата воля, когато правим неща, които не искаме и отлагаме дадено нещо да го свършим, това отново ни изчерпва. И общо взето, на практика много хора, ако ще преяждат вечер. Вечерта е периода, в който вече човека е изморен от вземането на решения през целия ден. И тогава е момента, в който се случва ето това. И даже има доста такива шеговити постове наляво и надясно, как закуска, да кажем, извара и плодове, обяд, например протеин, после яйца с салата, после месо с зеленчуци и в два през нощта изяждам хладилник. Има ги, защото наистина доста хора го правят, което наистина е тъжно и не трябва да е така. Та според мен третият съвет, който наистина давам в това видео, е да се справите, да се опитате да се справите с стреса в живота си, да го намалите, да се разхождате сред природата, тя доста зарежда, да осъзнато да решавате своите проблеми, да не ги отлагате. Тук медитацията би била като добър съвет да се справяте с натрупания стрес, но като цяло изгледайте моето видео за стреса, в което съм говорил по-подробно по темата. Тук мисля да приключа с това видео, надявам се да ви е харесало и поне един от вас да приложи тези три съвета, за да може да спре сладкото и същевременно да има по-добри резултати. Като естествено тук мога да отворя една малка скоба, че със сигурност, що се отнася до телесна композиция, можем да ядем сладко и да отслабваме. Но със сигурност пък сладкото или тези храни, които са, пак казвам, силно преработени с висококалорични, с високо съдържание на въглехидрати, мазнини и така нататък, са доста и вкусни и въпреки, че можем да ги консумираме и да отслабваме, е много лесно да приядем с тях. Подобно на моята история с въстъчването масло и като цяло ядки, например. Така че има храни за себе, с които съм намерил през периода ми на трениране, че по-добре да не ги консумирам, не че са лоши, не че им има нещо, дори за здравословни източници от пробата говоря тук, просто че ми е трудно, трудно ми е да се спра, когато ги хапвам. Без да удължавам видеото, надявам се, че ви е харесало и помогнало. Оставете един коментар долу в описанието, последвайте ме в Instagram, абонирайте се за канала ми, натиснете камбанката и ще се видим в следващото видео, което мисля да бъде на тема, да ви покажа общо взето как тренирам на този етап. И общо взето да ви разкажа за моят период на трениране с нисък обем.
така че очаквайте го.